Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. По традиция, краят на годината винаги е време за усилена работа в Европейския съюз или пък за преговори. Сега на дневен ред е търговското споразумение с Великобритания след Брекзит. Ще има ли сделка в последния момент? Очаквайте коментар след малко. Ще ви заведем и до Грузия, за да ви разкажем как България подпомага развитието на демократичните ценности там. А сега вижте най-важните новини днес, подготвени от международния редактор Джанан Дорал. Германски министър по европейските въпроси Михаел Рот заяви, че разширяването на Европейския съюз на този етап е замразено. Причината – отказът на София да даде зелена светлина за начало на преговорите с Скопие. Според Рот, исканията на България не се подкрепят от нито една от останалите 26 страни членки. Въпреки това, очакванията на днешния съвет по общи въпроси да бъде дадено начало на преговорите не се оправдаха. Джо Байдън вероятно ще номинира генерал Лойд Остин за министър на отбраната. Ако номинацията му бъде утвърдена, 67-годишният Остин ще бъде първият афроамериканец, оглавил Пентагона. Той работил активно в администрацията на Барак Обама и е последният командващ на американските сили в Ирак. Края на годината е време за равносметки, а такава направиха и от социалната мрежа Twitter. Новината с най-много споделяния и реакции за 2020 година е тази за смъртта на актьора от Черната пантера Чадуик Боусман. Всъщност, неочакваната смърт на холивудската звезда е най-споделяната новина в Twitter изобщо, с 7 милиона и 500 хиляди реакции. Почитателят на социалната мрежа Доналд Тръмп е личността, която е най-обсъждана там през 2020 година. Най-популярни сред музикантите са момчетата от кей-поп бандата BTS. А вторият най-споделян и харесван твит е този на Барак Обама, в който изразява почитта си към трагично загиналата баскетболна легенда Коби Брайант. За сега няма пробив по търговското споразумение между Великобритания и Европейския съюз. От съвместното изявление с нощи на председателя на Еврокомисията фон дер Лайен и британският премиер Джонсън, стана ясно, че още не са изгладени различията по три ключови теми – лоялната конкуренция, разрешаването на споровете и риболова. Преходният период за Брекзит изтича на 31 декември. Сега по темата ще разговаряме с Красимира Хендри, журналист от BBC. Здравейте, госпожо Хендри. След 10 месеца преговори пак всичко ще се решава в 12 без 5. Дали има реален шанс да има съгласие? Здравейте. Никой не знае дали има реален шанс и дали ще има съгласие. И нещата бяха оставени, както вие казвате, до 12 без 5, защото това е есенцията на всички преговори по принцип. По традиция всичко да се решава в последната минута. Британският премиер Борис Джонсън заяви, че се надява силата на сладкия разум, както се изрази той, да позволи на Великобритания и Европейския съюз да постигнат това търговско споразумение тази седмица. Пред BBC днес той призна, че ситуацията е много сложна, но добави, че правителството е готово да се ангажира на всяко едно ниво, за да постигне напредък в преговорите. Също подчерта обаче, че има и граници, извън които никой е разумно, независимо правителство или държава, не би могло да премине и хората трябва да разберат и да се съобразяват с това. Знаете, Мишел Барние и Лорд Фрост ще се срещнат отново във вторник, за да съставят списък на основните разлики, който до този момент също би трябвало да бъде съставен. Лейбористите тук в Великобритания приветстваха решението разговорите да продължат, но министърът на кабинета в сянка Рейчел Ривс заяви, че Борис Джонсън не трябвало да бъде по-ангажиран в тези преговори преди месеци, вместо да оставя всичко за последния момент в 11-я час. Защо за Великобритания именно споразумението за риболова изведнъж се оказва толкова важно?
Сега, риболовът винаги е бил емоционалната карта в отношенията на Обединеното кралство, с Европейския съюз. И по никакъв начин не е изненадващо, че тази карта се вади сега като един от основните нерешени въпроси в преговорите. Поддръжниците на Брексит го виждат като символ на суверенитета, който сега ще им бъде възвърнат. Великобритания твърди, че всяко ново споразумение относно риболова трябва да се основава на разбирането, че британските риболовни зони са си преди всичко за британски лодки. Европейския съюз обаче иска достъп до своите лодки в същите тези води и казва, че постигането на справедлива сделка в областта на рибарството е предпоставка за постигане на това споразумение за свободна търговия. Знаете, без мита, данъци върху стоките, преминаващи през границите. Риболовът е много малка част от икономиката и на двете страни на Ла-Манша. Но той носи много тежка политическа тежест. В момента риболовните флоти във всяка участваща държава имат пълен достъп до водите на другия, с изключение на първите 12 морски мили от брега. Те обаче не могат там да си ловят каквато риба им харесва. Знаете, министрите от Европейския съюз се събират на дълги разговори всеки декември, за да се спазарят за количествата на рибата, която може да бъде уловена от всеки вид. След това националните квоти се разделят, като се използват исторически данни от 70-те години на миналия век. И точно заради тази клауза Обединеното кралство твърди, че старата сделка не е в тяхна изгода. Това е и причината правителството да иска да увеличи значително дела на британските квоти. Положението се усложнява и от факта, че части от британската квота са продадени от британските шкипери на лодки, базирани и другаде в Европейския съюз. Сложни търговски отношения и малко далеко от България, освен като потребител на риба. Така, кажете да. Сега какво точно означава тази търговска независимост, за която британците толкова се борят в тези преговори? Привържениците на Брексит тук казват, че напускането на Европейския съюз ще даде на Обединеното кралство повече свобода да се изключват търговски сделки по целия свят. Когато Великобритания е част от Европейския съюз, тя автоматично беше част от търговските сделки на съюза с повече от 70 държави. След напускането обаче, по всяка вероятност, Великобритания ще сключи отделни сделки с около 50 от тези страни, за да продължи с тях, търговията с тях по същия начин. Това обаче няма да се случи до края на тази година и едва ли ще се случи до края на следващата година. Борис Джонсън води преговори с страни като Съединените щати, Австралия и Япония, но нито една от тези търговски сделки все още, знаете, не е постигната. И докато Великобритания беше част от Европейския съюз, компаниите можеха да купуват и да продават стоки през границите на съюза, без да плащат данъци. Ако няма търговска сделка, бизнесът ще трябва да започне да плащат тези данъци, което, разбира се, ще оскъпи страшно нещата. Освен това, изключително важен момент тук, ако имаме време да спомена, че освен сделка за стоки, Великобритания иска и сделка за услуги, които представляват по-голямата част от нейната икономика. Това не е част от разговорите, но са възможни отделни споразумения за изключително важни банкови сфери, като банковото дело, например, което пък ще предреши съдбата на Лондонското Сити. Ако не се стигне до търговска сделка за обикновените хора, както вие ме попитахте, това може да означава много по-високи цени в магазините на Великобритания. И разбира се, може да има закъснение при доставките на стоки, при камионите, внасящи продуктите и всеки ще се нуждае от много повече проверки. Със сигурност ще има и опашки на границите, ще има митнически проверки. Въобще друга реалност ни очаква след нова година, когато пътуваме към Великобритания. Госпожо Хендри, аз ви благодаря за вашия коментар и ще очакваме да видим дали ще има сделка, както се казва. Благодаря ви. Оставаме в Великобритания, където днес е исторически ден в борбата срещу COVID-19. Там започва масово да се поставя ваксината, разработена от Pfizer и BioNTech. Първа получи инжекцията 90-годишна жена от севера на Ирландия и съвсем в духа на прословутото чувство за хумор на британците и тяхната любов към историята, вторият вакциниран се казва Уилям Шекспир. Той е от Уорвикшайър, същия окръг, в който е роден и класикът на театъра. Очаква се до края на седмицата в острова да бъдат вакцинирани 400 хиляди души. Вижте.
6:31, Ковантри, Великобритания. 90-годишната Маргарет Кинан е първият човек извън доброволците по време на изпитанията на ваксината, получил доза от разработката на Pfizer и BioNTech срещу COVID-19. След седмица ще навърши 91 години и за нея това е най-хубавия подарък за рожден ден, който би могла да има. В началото мислех, че се шегуват, че ще съм първата ваксинирана. Много съм щастлива и се надявам да допринеса за това и други хора да пожелаят да се ваксинират. Трябва да направим каквото можем, за да се отървем от тази ужасна болест. Със своята синя тениска с пингвинче и пожелание весела Коледа, Маргарет със сигурност не просто ще остане в историята на пандемията, но и ще бъде запомнена с усмивка. Казва, че се надява след година в изолация да може най-накрая да прегърне близките си. А след нея дойде ред и на Уилям Шекспир. 80-годишният Шекспир мигновено се превърна в сензация в интернет, където вдъхнови фразата «Укротяване на заразата». На острова вече пристигнаха първите 800 000 дози, които ще стигнат за 400 000 души. Ваксината е безплатна, поставянето и доброволно. По решение на здравните власти, фармацевтичният гигант Pfizer ще бъде освободен от отговорност при евентуални негативни последици за поставилите ваксина хора. Ваксинираните днес трябва да получат втора доза след 3 седмици, а имунитет срещу COVID-19 ще имат след 28 декември. Започваме вакцинацията срещу COVID-19 и това е началото на края на пандемията. Но е важно хората да продължават да спазват мерките, защото предстои да извървим дълъг път. До края на месеца се очакват още 4 милиона дози. За сега имунизациите ще се извършват само в 50 болници, които имат условия за съхранение на ваксината при минус 70 градуса. На въпрос дали ще се имунизира сега, Борис Джонсон отговори, че не попада сред рисковите групи, а и има антитела след като беше заразен с COVID-19. Със сигурност има хора, които по политически, идеологически или медицински причини са против вакцинацията, но според мен грешат. Страхотно е, че ваксината е тук, но е рано да си отдъхва. Приоритетно ваксини ще бъдат осигурени за 9 групи хора, сред тях тези от домовете за възрастни и служителите там, медиците и другите служители на първа линия в борбата срещу вируса, както и всички над 80 години. От Бъкингамския дворец не потвърдиха новината, че 94-годишната кралица Елизабет II и 99-годишният принц Филип ще получат доза от разработката на Pfizer. Великобритания е най-засегнатата европейска държава. Жертвите на вируса са над 60 000. Заразени са повече от 1 милион и 700 000 души. Свикнали сме да мислим за България като една от по-бедните страни в Европейския съюз, която има нужда от подкрепа. Същевременно обаче много други страни справо гледат на нас като на успял еврочлен, който е по-скоро донор и износител на демократични ценности. На 5,5 милиона лева към 18 държави възлиза официалната помощ, отпусната от страна на България по линия на официалната помощ за развитие. Една от тези държави е Грузия и по темата ще говорим сега с нашия посланник там, Десислава Иванова. Госпожо Иванова, здравейте. За какво конкретно се използват в Грузия българските помощи? Знам, че развивате там едновременно страшно много програми. Добър вечер, госпожо Левиева. Добър вечер и на зрителите. Да, така е. Аз искам само да покажа една картина от птичи поглед, както се казва, от 2013 година за 7 години. В Грузия, България по линия на българската помощ за развитие е инвестирала 1 200 000 лева. Това е повече от 500 000 евро, както изчисляваме тук сумите. Употребявам думата инвестирала, защото тези пари, макар и под формата на грантове по проекти, всъщност отиват в проекти, за които ние държим да имат устойчивост, да сме сигурни, че и след реализирането формалното на проекта, направеното в неговите рамки ще продължи да съществува, да се поддържа и да носи плюсове. Помощта за развитие по принцип е един инструмент на външната политика, който дава идеални възможности за позициониране на страната ни, за изграждане на нашия имидж. Трябва да ви кажа, че макар и на първо четене човек да не се замисля и да не предположи, съгласно официалната статистика на правителството на Грузия от началото на тази година, България е на 8-о място сред двустранните донори.
което сами си давате сметка колко е, какво добро място всъщност представлява. Много, много впечатляващо, госпожо Иванова. Аз се надявам да видим снимки, които вие ни изпратихте от вашата дейност. Кажете, как са избрани тези области, в които се подпомагат, се подпомага Грузия? Въобще да ни кажете по-подробно за някои от тези проекти? Сега с удоволствие ще ви разкажа. По принцип има рамка, която се изготвя от Министерство на външните работи на България. Съответните посолства дават своя принос. По отношение на Грузия, приоритетите са върховенство на закона, изграждане на капацитет, изграждане на демокрация, образование, младежи и селско стопанство. Това са все сектори, чрез които и чрез тази помощ за развитие се показва за пореден и по различен начин подкрепата на страната ни за реформите, за демокрацията в Грузия, за нейните стратегически приоритети за членство в Европейския съюз и НАТО. Искам да ви кажа, че очакваме съвсем скоро, до края на годината, най-вероятно преди Коледа, предсрочно да подпишем и 3 или 4 проекта, които да се финансират през идната 2021 година. Проектите, които най-много са били харесвани, така да се каже, от обществеността в Грузия, са тези, които, това показва емпиричния ни опит, са тези, които са свързани с децата. България, може да се каже така условно, се специализира в финансирането на изграждането на центрове за деца с увреждания в провинцията на Грузия. Защото, знаете, във всяка държава има разлика между столицата и останалата част на страната. Първият проект беше в Боржоми, следващия беше в Местия, това е много високопланинско място. Третия е в Амбуалури, също отдалечено и високопланинско място. Това са първите центрове в тези региони и хората ги посрещнаха с огромна радост, с хора в буквалния смисъл на думата, песни и танци, когато отидохме да откриваме проектите. Тази година също така реализираме и проект с УНИЦЕФ. Два проекта имаме вече на ниво Тбилиси с УНИЦЕФ. Единия беше този център в Боржоми, в който формален бенефициер бе УНИЦЕФ, но всъщност бенефициер е грузинската страна, както и за повече. Не за повечето, а за всичките проекти. В момента с УНИЦЕФ като формален бенефициер и реален потребител грузинската страна и Министерство на образованието на Грузия, реализираме един друг проект, който цели да върне изпадналите от системата на образование деца обратно в училищата. Как да ги върне, като направи анализ каква е връзката и как биха могли по-добре да взаимодействат всички институции. Било то социални домове, училища, родители, Министерство на образованието и прочие, в това да обхванат децата. Познато, да, познато и близко звучи това за нас. Добре е, че можем да подпомогнем народ, който е толкова близък до нас като характер. Кажете, как се справят в Грузия с COVID-епидемията, която е толкова трудна за нас, българите? Трябва да бъде похвалено грузинското правителство за първата част от това полугодие 100%, защото, само ще ви кажа един факт, а вие сами съдете, смъртността в Грузия от края на февруари, когато беше локализиран първия случай с COVID, до средата на септември, се изразяваше в двуцифреното число 19. Разбирам, трудно сега, е... Сега, за съжаление, 19 за февруари, март, април, май, юни, юли, август и септември. За тези всички месеци 19 починали. Сега, за съжаление, от средата на септември, след като летния сезон бяха допуснати туристи, както в цял свят, нещата не са чак така розови. Средната заразяемост е някъде 4-5 хиляди на ден. Смъртността варира около 30 на денонощие. Благодаря ви, много за тази интересна тема, която обсъдихме, посланник Иванова. С това завършваме. Утре с вас ще бъде Евгения Танасова. Аз ви казвам довиждане с вечната музика на Боб Дилан. Той продаде правата върху целия си каталог от песни, създадени последните 60 години, на музикалният гигант Universal. Стойността на сделката е около 200 милиона долара, но красотата на музиката със сигурност няма цена.
Останете с БНТ и България в 60 минути. Бъдете здрави!